Теста продължава. Корабно въже. 5 броя. Състоянието на ножа. Да видим сега как ще се справи с това предизвикателство. Реже изключително добре. Първия път. Никакъв проблем. Второ въже. Втора бройка. Нищо няма. Трета. Проблясъци. Един видимо голям проблясък се вижда тук. Видим дали ще все пак е изведено на 0. Нарежено си има един проблясък около 5 мм. Така доста добре. Някъде явно камъче е задрало. Четвърто. Става по-трудно рязането определено. Проблясъка си е същия само на това место, на друго место няма. Опитвам се точно на проблясъка да реже. Да, задира точно на самия проблясък. 4, последно. Да видим. Последно, пето. Щетите са само това. Проблясъка е точно тук. Това ли ще може да се види, за съжаление, на камерата, където ми е ноката. Но ето, горе-долу състоянието, как реже по цялата дължина. Проблясъка задира, не става. През другото има подстъпяване, което е нормално. И общо взето това е обиецът на стомани. Корабно мръсно въже с камъчета. Проблясък един голям по цялата дължина. Стомана S90V. Това беше.